Много е важно това да си изключително в детайлите шлифован, защото вниманието към детайла да разграничава всички останали, които са масови. Доверието, това означава последователно. Доверието означава ангажимент. Доверието означава да даваш повече, отколкото очакваш. Доверието означава да бъдеш полезен, когато си потребен, когато си нужен. Предоставяйте изобилна информация, такава каквато е полезна за вашите потенциални клиенти. Отлично обслужване. Как се прави един бренд? Как се прави марка? Два начина. Доволни клиенти и пиар. Ако няма доволни клиенти, нямаме марка. Ако имаме пиар без доволни клиенти, също нямаме марка. Двете неща заедно, защото пиар позволява